Да. Силното, приятелю, силното, като океана... Я да видим дали ще направим океана. Защо правиш, бе? Стресно ли си? Стой! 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 Я да видим. Браво, Демер! Това е моята музика. Браво! Да, твоите. И сега ще опитаме пак. Много други работи. Сега слушай малко. Слушай. И стой мирно. Стой мирно, ме. Слушай. Слушай го пако. Слушай го пако. И сега ще те фиксираме някакси. Стой! Да подправил с една. Подправил там се с една синя кофа и тя като океана. Тя е синя и тя ей. Слушай. Демер, това е моята музика. Да, волятилно, да? Искам и аз да свиря. Искаш ли? После. Сега ще свирим ли? Да, Демер, ще свирим. Тя да видим. Тя да видим дали ще можем да свирим. Внимавай. Внимавай. Сладо? Браво. Сега ще посвирим пак. Демер. Демер. Какво правим ние? Свирим ли? Свирим, нали? Давай да видим пак. Я да видим. Сядай. Фалшиво. Порадено, фалшиво. Не така. Браво. Браво. Хайде пак. Да, Демер. Хубаво ли? Да. Да го усилим ли? Стой кротък. Сега ще го изкараме цялото. Айде, импровизация малко. Добре.